Това е escape, да. Така. Ай, Ето спра да ти, вика изведнъж, така ли? Да, като натиснах escape, когато се върнах в играта, спря да вика. Ама то така е направено, за да може да те стряска. Кара ангелите, да? Да. Ай, сега влизаме вътре. Сериозно ти казвам, тук не съм влизал, не знам какво става. Ама... S. 50. За секс ще си увелича звука. Този... Какво стана, бе? Какво е тия врати? Отвори вратата. Откъде? С всички книги, а ти четеш. Ти четеш, браво на те. Не си тъп. Не, ако не за тъп. Ма всички са еднакви. Фене. Фене на някаква книга. Не знам да това е някаква убийство. Атмосферата тук е просто а там има някакви кресла и усещам, че... тук има още едно място за ключ. Значи някъде тук ще има... Това е да не е повръща от тук. Здрасти. Да обясним сега, кой нормален човек ще влезе в това име? Е така, Свенер. Положи, че това е вътре. Това е долу. Мамка му тогава. He changed. Той се промени, започна да чете. Сигурно. Да, особено да пише. По стени, по бележки. Changed. Имам чувство, че тази бележка е тук ще има някаква... Това се промени. 60. Айде надалеч. А там да ще има нещо отворено. Бордюр. Бордюр, да, парапет. Бягай. Няма да бягам. Нека излезе. Искам чайна парта с него. Тук е локнато, така че надявам. Тук е, да? Сега ако излезе много ще ме изкефи, ама не излиза. Така. Айде, идва. Има някакъв ключ тук обаче. Искам да намеря ключа. Обаче не знам къде е. Кресла. Не. Трябва да има ключ някакъв тук. Съдвам. Тези почват се изкривяват много. Прекалено много. Добре, тук влизахме, бе. Дали не е възможно някъде тук в библиотеката да го е скрил? За вратата. В принцип има навик да ми бута вратата. Добре. Някъде с книгите. Но те са едни и същи. Да. Имаш една книга с това. Фен? Голям фен. Добре. Така, няма. Тук. Няма. Абсолютно всичко. Пишеше, значи в самото начало на играта. Обстойно да се претърсва абсолютно всичко. Или с други думи, всичко може да е скрито. Много добре.
А там музичка не се чува. Не знам, но плаш. Не знам, да се притеснявам аз, че не мога да намеря такова ключа. Тези работите с картините не стават добре. Това. Окей, трябва да има някаква последователност на нещата. Не става. Тук е заключване, естествено. Тук пише, че това се е променил. Не се променя. Чест. Да, той се променил. Какво? Какво е променил? Не уточнихме, може да пише, че може да чете. Образува си човек. Ако изобщо е човек. Главата му е като на... Като чувал. Да. Добре, това е така. Ще затворя да не разбира, че аз знам, че чете. Вече пише. Че се е променил, вече е допълно, че. Не се няма. Тъпия shift.